Здравейте отново, уважаеми зрители. Ето, че Gplay TV продължава. Маймунското, ако свърши, какво да се прави, изключително вкусен десерт, но това няма никакво значение, защото, както казах точно преди рекламите, ако случайно си търсите работа, вие сте млад интелигентен или млада интелигентна, или не толкова млади, но пък изключително интелигентни хора, знаете поне два чужди езика или поне един, но да сте годлайк на него. То със сигурност хората, които след малко ще ви представя, бих се радвали да бъдете част от техния екип. Естествено, ако имате още няколко качества, които също ще разберем. Нека ви представя нашите гости и възможността на вас да си намерите готина работа, защото ние от Gplay TV, както и хората от ТЕЛ също, искат да направят така, че всички млади и можещи хора в България да намерят правилната си професия, която наистина да ги кара да отиват с усмивка на работа. Както аз идвам с усмивка на работа. Нали, шеф, ако ме гледа. Нека ви представя нашите гости, или по-скоро те да се представят. Здравейте. Смиваница. Да. Радостина. И ние идваме от ТЕЛ. Фамилия няма значение. Не, никакво значение няма фамилиите. Първо, никне го имате. Ой. Имаме. Няма да го казвам. Сега няма да ги споменаваме, за да не ни изнамерят по добре. Различните форми. Добре, първо да ни споделите на какви позиции се намирате и по какъв проект работите. Аз съм на позиция Account Manager и ръководя един от нашите гейминг проекти в Телос. Аз съм в същия проект, асистент супервайзър като позиция. Деме, какво ще рече асистент супервайзър? Ами означава, че работя по-близко с екипа, следя работата на нашите агенти, служители, опитвам се да им помагам с каквото мога всеки ден, нали, да се чувства добре, като работят. Много ми се пие кола. Ами могат да излязат и да пият кола, няма проблем. Добре, ти обаче, ти си човек, който им каза, можеш да излезеш и да пиеш кола. Да. Ако ти кажат Ради, може да не излезнеш, но ако кажете Дара, вече това 100% да, сила. Да, всички ме знаят като Дара. Но това не е никнейма, така че добре, вятър си. Ами ти, Ваница, кажи... Акаунт менеджер. Звучи... Всичко с менеджера тегаво. И вече много тегаво е като си директор. Страшна работа. Наобщо казано и преведено на български, това е ръководител на екипа. Моята задача е да осигури условията на абсолютно всички служители, да си вършат по най-възможно добрия, ефективен начин работата, както и да се развиват в компанията, да стават все по-добри в това, което правят, да научават нови неща, докато супер. Го правят и да прогресират в кариерата си. Ти ли там отговаряш, примерно, за повишения, за отпуски, за такива неща? Отчасти да, но заедно с нали, нашия екип, като един от тях е Дара, както и другите супервайзери в екипите, отговаряме за това нещо. Колко човека е екипа на вашия проект? Нека да го кажем, че е като едно средностатистическо село в България. Ти си кмета. Да, кмета, областни управител, както искаме да го наречем. Това е много готино. Обаче, за да се занимавате и да работите в гейминг проект, би следвало да сте геймъри. А ние от нашия екип, както и нашите зрители, в така 114% от 100% са геймъри. Вие какво играете? Давай, разкажи ти първо. Ами, доста неща. И откъде идва Дара всъщност? Дара, има една нашумяла са певица. О, не, верно, не. Еми, да. Не съм ме чувал да пее. Не са свързани, не. По-скоро от един стар никнейм още в Мирката, беше Dark Insight и почва Дара. Мирката, човече. Да. О, Джизус, алелуя. Само като се сета. И? Така. Знаеш, че съм излизал с момиче и бях шокиран и си тръгнах. Не си единствения, така че не си мисли, че само ти си прецакан. Да, това е любов. Ами най-различни неща играем. Аз специално World of Tanks страшно много играя. Стига, бе. Даже стримвам, да. Даже стримваш? Да. Кажи си канала, бе, надо. Морген Ротен. Да. Това съм го чувал, бе, човек. Това съм го чувал от някъде. Прас, апдейт, веднага искам. Това така, съм го чувал, добре. Не е съвсем сериозно. Това е супер. Имаш ли представя колко е голямо комьюнитито на World of Tanks в България? Огромно е. Мисля, че има страшно много хора, които играят World of Tanks. Супер. Ти? Аз в момента най-много играя Elder Scrolls, като това включва и Skyrim и онлайн. Вярно ли е това за Skyrim? Аз съм играл още, че мога да така да тотално да се загуба за винаги някъде там, да убивам дракони.
Напълно е възможно, особено ако направиш най-умното нещо, да не следваш main storyline. Да, аз съм си разцъкваш по сайд квестовете. Страхотно е. В смисъл, особено когато излезна в сравнение с Oblivion, картата беше главозамайваща. Аз лично съм голям фен на начина, по който се развиват скиловете, пърковете вътре, така mm-hmm. че това ми е, може би, любимата синглплеер игра, след като не излезна. А коя ти е любимата мултиплеер игра? Мултиплеер за момент е Elder Scrolls Online. Когато говорим за PC... Ти си heavy Elder Scrolls. Много ми харесва. Страхотно. Добре, има Guild Wars, има World of Warcraft. Не, лично мен ми харесва това в Elder Scrolls, че правиш one-time purchase. Mm-hmm. Купуваш си играта, играеш, естествено вътре имаш in-game някои блъгинки, които мога да си закупиш. Голям фен съм на този тип финансиране на удоволствието, отколкото на subscription-based игрите. Mm-hmm. Може би това е една от причините да избера Elder Scrolls, да. Но смятам, че света е доста по за мен интригуващ, отколкото на World of Warcraft, но сега ще ме избият сигурно тук с камъни. Не, само той е, обаче той пък е Diablo човек. И... Ясно, значи съм в сигур... В сигурни ръце си, да, защото в Diablo за някакво огромно щастие там нищо не се плаща. Там си купуваш играта и блъскаш там с вашен дайс. Както и да е, няма значение. Да се върнем обаче, вие сте геймъри, работите в такъв проект, което е много готино, изключително много хора сте. Обаче, колко хора от тия хора са българи? Голяма част. За нас е важно хората да са отворени към това да помагат на играчите. Естествено да владеят езиците, mm-hmm. на които ние ги съпортваме. Сега груба цифра, мога да ти кажа, че сме супер интернационален екип, има от всякъде чуждици. Значи искаш ми кажеш, че аз ако дойда да работя при вас, мога да запозна с италянка. Охо, това е сигурно. Най-вероятно ще ти хареса. На всичкото отгоре, с италянки, значи, испанки, каквото... Значи прекали тук, що премина една тънка граница в вътрешното ми убеждение. Добре, това е много яко. Предполагам, комуникацията между всички тече на английски, защото е най-глобал. Точно така. Да, говорим си на английски, тъй като сме наистина интернационална компания, има много езици. Няма как да ги владееш всичките, mm-hmm. макар че има такива страхотни хора, да, може да но на английски си говорим предимно, да. Добре, заговорихме за езиците, което нали, автоматично води към въпроса какви езици трябва да знам, за да работя по вашия гейминг проект. Обаче преди да го задам, искам да кажа, искам да попитам по-скоро на какви езици са, в смисъл, реално оперират. Тъй като, доколкото разбрахме от предишните ни гости по другият гейминг проект, който се случва в Телос, там има по-high priority езици, като немски, като френски, като чешки дори, или полски беше, вече забравих. И вече съответно да знаеш английски е, нали, да, файн е, ама нали, не е много файн всъщност. Ако примерно знам японски или знам арабски, примерно, дали ще съм актуален? Естествено, всички отворни позиции mm-hmm. ги има на кариерната част на сайта. Да, но сега ще прекъсна тук удивител на Телос и веднага ви изплюва линка. Може да влезете и да видите. Не дейте да бъдете ретард като мен, който не я плайва в такива неща, които не обича да чете. Не се плашете от странните абревиатури. Има и картинки, така че може преспокойно да се разгледа. Освен тези езици, които ти избори топ 5, mm-hmm. да, ние се интересуваме от хора, които владеят така по-екзотични езици, като да кажем, нали, за нашите географски mm-hmm. ширини, като арабски, като фарси, руски, турски, така че всички са добре дошли при нас. Супер. Чакайте сега, може би. Търсиш картинки? Не, искам картинки, защото постоянно не, има въпроси от хората в чата, искам да активирам чат. Добре, това е много готино. Примерно в моя случай, моя руски е оценен на среден 3, но mm-hmm. си представете, че е оценен на отличен 6. Как се случва цялото нещо? Примерно, фащам се за позицията, че аз да ги отворя всъщност. Първата стъпка е точно това, да отвориш... Да, нека да го направим стъпка по стъпка. Да я прочетеш, да плайнеш и да дойдеш да видиш на място колко е готино. Чакаме. Ето, геймър сапорт
консултант with Italian and English for Supercell Project. Точно. Това го четеш добре. Какъв език те интересува с Италиан? Ми, дърчем, че тук пише Russian. Добре. Натискам го. Тигаш, близаш, гледаш готината картинка, виждаш какво търси ме. Ако си ме излагал, че има картинки. Не съм те излагал, че има картинки. Това е добро начало. Всичко е визуализирано, красиво, готино. Това е нао, даже си има бутон, много готино. Помежду другото, можеш да влезете, уважаеми зрители. Не си не направено като за мен. Айде, не обидам други хора. Супер. Добре. И аз до тук сега от това разбирам, нали, с моя слаб английски и още по-слаб руски. Аз съм сапорт, консултант с руски и английски, в случай, нали, италиански и английски, за еди, кой си проект? Съответно, ваше. Да, като аплайнеш, нали, си изпратиш CV и детайлите, нашия рекрутмент екип ще ги прегледа, ще се свърже с теб и ще оговори следващите стъпки за интервюто. Естествено, всичките. Всичките до един. Добре, да. Тогава веднага те питам. Нещо, което забравих въобще, да те питам и в предварителния разговор. Има ли някои CV-та, по-скоро форма на CV-та, които са по, как да кажа, по-лесно ги приемате? В смисъл, по-лесно ги... Има ли такива, които ги ползвате с приоритет? Примерно там, нали, има европейска форма? Да. Някакви такива. Има ли някакво значение? Според нас най-важното нещо е какъв е човека, какви умения има, как говори езиците, има ли страст за игрите. Формата, под която ще е CV-то, не мисля, че определяща в случая. Така че не трябва, ако това е пречката, нали, ох, сега как да си направя CV-то, за да изглежда супер яко, това не трябва да е пречката. За тебе, напротив, имаш ли страст за игрите, говориш ли езиците, кандидатстве, ние ще се свържем с тебе и как се случва? Видиме. Каплайнал съм, да речем, че дошли са хората при тебе и сказали, той е читав, са ти фърли там на бюрото. И аз съм с още 35 човека. Така, първо ти ще минеш през някои интервюто с HR, които, нали, освен да проверят нивото на езика ти, също така искат да те запознаят с това, което предлагаме ние. Тъй като това е двустранен процес, в който ти трябва да си наясно, нали, в повече детайли какво ще се изисква от тебе. Ето, например, това, което гледаш за геймър support, това са нашите player support специалисти в екипа, които ежедневно се занимават с това да помагат на други играчи с въпроси свързани. Различни са въпросите. Значи, само извинявай. Значи, уважаеми зрители, това е работа, в която вие сте на работа и работата ви вижте колко, нали, е да съпортвате, по-скоро да помагате, нека да бъдем малко точно българи, да помагаме, да. Един ден след деня на българските будители, да помагате на други играчи с техните проблеми, което е доста яко. Тоест, това ви е работата. Не се изразява в нищо друго. Нали така? Той няма нужда да попълва екселски таблици, да носи кашони. Кашони до сега не се е налагал, аз ги носа предимно. Но, в смисъл, не е това, гадна работа. Това е идея. Страхотно, освен това, трябва да играеш играта. Трябва да играеш играта. Да, това е задължение, в смисъл. Така, звучи много неприятно, също е страшно готвено. Чакай сега да видя дали има съвсем моите езици. Съвсем нормално нещо. В крайна сметка ти самия си геймър, така че най-вероятно би искал да играеш играта, за която помагаш. Да. Трябва да се научиш какво се случва вътре, ако не си играл до сега. Да видиш през какво минават, нали, играчите от другата страна, за да можеш така да се поставиш в тяхната кожа, да разбереш какво всъщност ги притеснява, какво те питат. Теб сами да им помогнеш по най-добрия начин. Тук директно, извинявай, много често ще ви прекъсвам, защото има зрители, които питат, аз знам немски, може ли да работя, например, при вас? MR Program 23. Естествено, че можеш да планеш, т.е. по-скоро да намериш от всичките обяви, къде се търси позиция с немски език. Предполагам, че след като знаеш немски, някаква естествена логика ме води, че би трябвало да знаеш някакъв английски, защото играеш игри, нали? Все пак. Точно така. Добре, тъй, че... дошъл си при нас. Да. Нали, ако обичаш да играеш игри. Но с тебе в предварителния разговор много, много яко ти ми обясни какви геймъри не биха фитнали хубаво в екипа. Да. И аз много се кефа, защото такива хора не фитват никъде, освен в чатовете. Това, което ние търсим, е един
баланс между това да си хардкор геймър и това да обичаш mm-hmm. да помагаш на останалите, на игра, на останалите играчи. Да. Разбира се, това, което ние търсим, по-скоро това е по-хубаво да, да го споделят хората, да видят, mm-hmm. Че говорим точно за тях. Хора, които освен, че имат страхотна страст за игрите, обичат да играят, обичат да се потапят в този невероятен свят, да имат 5 живота едновременно, не само един, защото е скучно. Но обичат и да помагат други, обичат да моделират, обичат да дават насоки на играчите за стратегии, да обичат да, да изчистват, така да се казва, тези, които хейтват и спамят. Един от най-добрите ни модератори, помежду другото, на чата веднага написа удивител на Теос. Мезил Азор, очаквам да почерпиш после. И това, това са хората, които търсиме, които да? Искат да помагат на другите и могат да го направят на езиците, на които търсим. Това е много яко. В смисъл, всеки си мисли, нали, че ние сме се разбрали някакви неща. Но всъщност, наистина, уважаеми зрители, има такива компании, които виждате такива млади, приятни хора, се събират и работят нещо, което наистина може, може да ви допадне и да не ви натоварва да сте в някаква административна буза там наляти и да не знаете какво се случва. А може просто да наистина се занимавате с гейминг, с нещо, което е свежо, нещо, което наистина харесвате. И най-якото, че дори ако специално в този гейминг проект или в другия, ако не ви е приятна самата игра, може това да е шанса, който да, да ви трябва да се влюбите в това нещо. Защото да. Аз знам, нали, за какво става въпрос, но нямаме право да казваме, и, но казвам, че всеки един от вас е играл и на двата проекта почти всички игри и затова съм абсолютно, абсолютно убеден, че ще ви доставя едно огромно удоволствие да сте част от това нещо. Нека продължим обаче с интервюто и с това, че въображаемия ни приятел е влезнал вече в вашето поле зрение, знае руски и английски. Всъщност, нека отново да повторим, ако не ви е проблем, езиците, които са, нали, най-търсените езици при вас, тъй като зрителите питат. Да, проектът е в България, помежду другото. И след малко ще кажем къде е позициониран като работно място в София. Нали? Да, в София се намираме. Нашия офис се намира в Infinity Tower, или това е бизнес-градата, която е до България Мол. Страхотна е, страхотни условия. Няма да изборявам предимства на това да работиш до Мол. Естествено, да. Ако ти е слабо душичката, ще трябва да внимаваш къде си харчиш парите, но това е... Да, странно. Аз ако работя там, трябва да ме вържите. Свиква си. Изграждаш една страхотна дисциплина. Ти имам фола и искам 3 кг по пай салата. Много обичам спанък. Няма значение. Стана ясно мястото, но кои са прайм езиците? Това са европейските, големите европейски езици. Mm-hmm. Като френски, немски, mm-hmm. както човек спомена при малко, имаме отворени позиции с немски, с френски, италиански, испански, включително, както споменахме, арабски, руски, турски, така че имаме дори някой език, който да не сме споменали, всичко е може написано да чеха, на сайта, така че хубаво да се провери. Да, сука, блят, не изчерпва, той изчерпва моите знания, както виждам и да. Още един мой приятел, знанията по-руски. Noisy Boy пита, примерно ако някои хора не са така добри с езици, но имат огромно желание, какво трябва да направят? Предполагам, че той просто не е сигурен в езиците, които знае. Както казахме, първото нещо е да кандидатстваш. Да. Може да се окаже, че всъщност владението на езика ти е много по-добро, отколкото ти предполагаш. Все пак да не забравяме, че става въпрос за гейминг. Много бързо ще навлезнеш в ритъма, в начина на диалог с нашите играчи. Така че не мисля, че това е сериозен проблем. Ние за определени езици също така помагаме с допълнителни курсове, така че хората да подобрят знанията си в езиково. Значи, това не е първата стъпка, да кандидатстваш. Ние сме там, за да помогнем на всички да успеят. Супер, да. Тъй, че ако не се чувствате си... Тоест, идеята е, че не оценявате хората по някакви сертификати, които са взели. Не. Мисля, не е това предимство. Сертификат не е този, който ще върши работата. Човек от нашата страна ще. Ясно. Продължаваме напред тогава. Аз съм вече в... Тоест, не, аз въображаемия приятел, който знае повече от Сукаблят, е в екипа. Реално, каква е неговата работа? Тоест,
И в този гейм проект ли той може да си избира смени, ако случайно е студент, ако случайно има друга работа или просто е огромен геймър и има нужда да гейми примерно по 3 часа на ден минимум? Да, и при нас има възможност да си избираш кои си най-удобните смени. Mm-hmm. Няма никакъв проблем за това нещо. Какво се случва след като той кандидатства и ние вече го одобрим? Mm-hmm. Нали, има кратко обучение и след това вече... Кратко? Една седмица обучение. Добре, кратко. Кратко. Добре, имам специален въпрос към теб, нали, ти като ти си първото препятствие към... добре, не е препятствие, стъпало. Тя не е препятствие, на просто тя е човек, който ще помогне най-много. Тя ще го елеветне нагоре. Добре. Рукс Пинкс пита, човек без опит, как би се вписал при вас? Тъй като знаем, че в момента в България битува, т.е. не битува, по-скоро върлува една много тегава болест сред работодателите, а именно искаме човек с 20 години опит, на 25 години, е сравнително млад и нали, съответно да не иска много пари. Ами, за които също ще стане въпрос малко по-късно. Точно както каза Иваница, ние не гледаме сертификати, не гледаме опит. Точно нали, години опит на документ. Mm-hmm. По-скоро ни интересува колко добре се справя човека, както му езиковите знания, дали наистина има това желание да помага на играчите. Mm-hmm. И всъщност в екипа имаме страшно много млади хора. Има и на 18 години, така че... Италянки? 18? 20 може би. Италянки голям, може би на 20. Ще си караш някакъв проблем с тези работки за италянките. Да, нещо съм навълна. Не е проблем, да. Смисъл, дори да няма опит, при нас има място за всякакви хора. Стига да имат желание да помагат. Тоест, ако е без опит, но пък докаже езиковите си умения и естествено желанието си да помага и да работи професията, със сигурност би се вписал. Тоест, не е някакво препятствие. Нещо му помогне да натрупа опит. Все пак винаги има начална точка на всичко. Няма как да се родиш с 20 години опит. Добре, супер. И вече почваме да си говорим, да се върнем докато не изкочи някой друг въпрос. Към въпросния човек, който не трябва да съм аз, но не съм аз. Започвам да работя, избирам си стандартен работен ден, mm-hmm. от понеделник до петък. Мога ли да работя събота? Да. Мога играчите да играят събота, така че ние работиме събота. Супер. Ама съм на договор от понеделник до петък и аз искам да работя и в събота. Това, което ние предлагаме mm-hmm. в нашия проект е гъвкавост, голяма mm-hmm. гъвкавост. Ние работим от понеделник до неделя. Mm-hmm. Естествено не 7-те дена, да стане ясно. Така че при нас имаме едно огромно количество студенти, които дори предпочитат да идват събота и неделя, за да могат да посещават лекциите през седмицата. Супер, т.е. той гледа да си хвана часовете събота и неделя. Да. А добре, ако искам, аз съм си хванал, аз си работя от понеделник до петък и съм да работя и събота. Има ли някакъв овертайм, нещо такова? Или не е практика това? Или съм просто аз съм извратен? Изключително и само ако има доброволен и това е нещо, което на място се решава. Добре. Няма някаква закономерност, която да се следва като закон. Коя е най-скъпата, много глупости говоря, най-скъпата, най-късната смяна? При нас е до 12 часа. До 12? От колко до 12? В какъв смисъл? Най-ранната? Не, от колко започва до 12 часа свършва? Ами, това отново зависи 3, на... Да, зависи часа. На колко часа работиш, тъй като ние имаме възможност и за по-късо работно време. Ага, супер. Тоест може и на 4 часа работим. Да. Това е много яко. Да. Добре, и обаче свършвам 12, аз живея в Дружба, две работа на булевард България. Не, аз помежду другото съм супер близо. Въображаем приятел. Твой въображаем приятел, добре. Ами това, което ние правим е от mm-hmm. Компанията, всичките тези късни смени им предоставяме транспорт до вкъщи. Това е чрез такси или mm-hmm. чрез имаме наш собствен транспорт. Пишете в четене. Да. Много готини брандирани и може да си ги виждал и София, как обикарат. Не съм помежду другото, което е най-големия абсурд, а буквално аз живея на доста близо до дома. И е някакъв проблем абсурд. Че не съм виждал нищо, но това пък е готино, щом не съм ги виждал, значи... Значи използваме повече таксита. Да, добре. Продължаваме напред. Аз съм работа си, избрал съм си работно време, разбрали сме се, има 6 месеца изпитателен срок, минало ми една седмица обучение, супер много съм се ракефил, влюбил съм се в една италянка, примерно. Решил съм, че ще се да сериозно ще работя, ще се издигам в иерархията. Какво представлява работата на един геймспорт? В смисъл, искам просто да специално ти даря да обясниш на mm-hmm.
някой там, който сега гледа и може би се чуди дали да плане за тази работа, защото той се притеснява от това какво ще е неговото ежедневие. Нали, като изключиме, ти ще имаш супер яки колеги, ще имаш това, ще имаш това, всъщност какво представлява работата? Тоест, как би описала ти работата на Game Support на един млад човек, който е примерно на 20? Знаеш, че на 20 малко така, странни хората, и аз включително, нали, малко мислиш, че света е малко по-жив, отколкото е. Аз също започнах 20 и нещо. И мога да кажа, че работата е изключително приятна. Състои се в това, нали, да помагаме на играчите, както казахме. Mm-hmm. Играча пише, казва, имам следния проблем, как можете да ми помогнете? И ние, нали, трябва да предложим най-доброто решение в случая. Mm-hmm. Като работата е приятна от гледна точка на това, че хем упражняваш чущ език. Да, в което е готино доста. Да, хем общуваш с комьюнитито на играта, mm-hmm. като ние всички сме супер запалени по игрите, които съпортваме. И, нали, помагаш и на някого. Това е. Добре. И са по-добри от други, но всичките сме много запалени. Да. Със сигурност. То винаги има. Значи, за да има по-добри, значи има и по-слаби. Да, нали, съответно обратното. Които да губят битките непрекъснато. А то си има такива между... Да, разбира се. Ние да си организираме всякакъв тип съревнования, турнири, които вътрешно екипно си играеме. И, за съжаление, винаги има ни топ 3 човека. Прощавате ли му или всичко? Въобще не! Въобще, ама никаква жал. Никаква жал. Аз почти ме отказаха накрая. Колко запознат трябва да съм с играта? Пита отново ProGamer23. В момента не е необходимо да си запознат. Ние ще запознаем. Ти ще започнеш да играеш и сам ще откриеш какви са предизвикателствата пред всеки играч. Това е много важно да се спомене, че ние не предоставяме тия скрити блогинки вътре в играта за нашите Player Support специалисти, поради простата причина, че искаме те да минат през същите тези неща, които минава всеки един друг играч. Това ще им помогне страшно много в работата им, а и няма да развали удоволствието от играта. Питат, коя ти е любимата игра на тя? На мен? Да. Това е много сложен въпрос. Аз даже не се замислям. Това е на Telltale Games. Да, много, много добре я знам, тъй като едно момче е част от нашия екип. Е страхотен ютубър, но Тенкс, той я игра. Да. Де я знам. Аз веднага казвам. Даже няма шанс за нещо друго. Това е трики въпрос, защото CS на мен ми беше преди години. След това ми беше Elder Scrolls, след това ми беше Knights of Honor, една българска игра. Да, знам я. Страхотна, която още игра вече колко години станаха, не съм спрял да играя. И сега отново е Elder Scrolls. Така че предполагам, че се сменя с времето, зависимост какво ти е на сърцето в момента. Ти кажа честно, аз, мен наскоро е хората, тук от екипа си говорихме, нали, пак изпаднахме в някакви носталгии към някакви игри. И създавахме въпроси, аз поне винаги изпадам в такива тежки мисловни състояния. И си казвам, добре, бе, наистина, коя игра ми е доставила е така най-нистово удоволствие, спокойствие, без да се нервирам, без да псувам съпорта и така нататък. Реално наистина беше World of Warcraft. Мисъл, този тип MMO игра. Просто ме успя да ме извади от тази кал, наречена CS, която аз толкова обичам и обичам да се мажа с нея. Имаше тук един много добър въпрос, който изтървах, обаче не мога да кажа точно кой беше. Да, личното пита. А какво прави, ако някой играч ме напсува, както обикновено се получава, като пишеш на сапорта? Нали, това се усмивка го казвам, защото по принцип сапорта не го отнася толкова, колкото другите играчи. Да. Аз не разбирам въпроса. Не, примерно, в момента ти си, не си супервайзър, ти си агент и аз съм мега изнервен див руснак на 600 водки и ти казвам... Бляд, нещо си. Ами, опитваш се да запазиш самообладание. В смисъл, при нас това е хубавото, че мога да кажа, че не сме на телефон, т.е. имаш време да... Това е тикет система, имаш време да реагираш, в смисъл да си починеш, да си поемеш въздух малко, може да отидеш да пиеш една кола, дето викаш. Да. И, в смисъл, ние въпреки всичко се опитваме да помогнем на играчите. Сега не трябва да се приема лично това нещо, какво ти е казала играчът.
това е моментно състояние, той нещо се е ядосал от самата игра, това не е насочено към нас като сапорт, така че просто го превъзмогваме и се опитваме все пак да помогнем на играча. Да, обикновено все пак имат и някакъв проблем, който ги тормози, да, който ги е ядосал, така че това целиме да оправя. Да, пример с една игра, която винаги бъркат имате и я наричат League of Legends. И тя също не е League of Legends. И аз често рейджвам, нали, не пиша на сапорта, защото дори не знам къде се намира това нещо. Толкова съм бос тази игра, но съм изключително адекватен и богат на хранилка към всички останали в тази игра. Примерно се изнервям и почвам да пиша, примерно знам къде се пише на спорта и казвам, човек сам е пръсна на някакъв герой, вие сте на бомбони там в тази фирма, закрите се, затворете се, то герой е супер щупен, спрете го, махнете го, изтрите го, да не ви изтрия аз, е такива неща. И какъв отговор? Ето, имам проблем, обаче много така затластяло от храна. Проблема може да е всъщност, че е небалансиран, че е оп. Да, герой. Да, аз... Ако това е наистина проблема, естествено, че ние сме най-пряката връзка между теб, между цялото комьюнити и девелопери. Така че това е сигурност нещо, което ще бъде предадено на тях, за да преразгледат балансинга и, нали, да го правят така, че да няма такъв рейдж от твоя страна. Тоест, какво решение му даваме ние? Еми, това ще му кажем общо взето, че ние ще предадем този фидбек за героя, ще го помолим да се успокои, че това със сигурност няма да ти помогне. Добре, че няма сапорт на български. Само това съм абсолютно убеден, че това ще е самоубийствено, която и компания да го поеме този сапорт. Това ще е нещо скандално. Добре. Колко тикет, или как да го кажа, колко контакта от играчи на ден пристигат като обем? Точно цифри не мога да ти дадем, но горе за да придобиш някаква представа. Горе-долу, те са сигурно стотици хиляди. Колко трябва да обработа аз? Това вече е друго. Естествено, има някаква градивност. Когато започне един човек, за нас най-важното той да вникне в същността, да му покажем какво трябва да направи, как да го направи, как на него ще му е по-лесно, как той самия ще се развие повече, ще започне повече контакти да може да обработва. Така че това е въпрос, който е пак вариращ. Може да говорим за 50 на ден, може да говорим за 100 на ден, 150. Зависи, може да си представиш, ако има някакъв бък в играта и 1000 човека се свържат с тебе за едно и също нещо. Най-вероятно ти ще може да им отговориш по-бързо, тъй като е на една и съща тема. Така че варира. Може да от 50, 150. Всичко зависи от уменията на човека. Да, ама аз съм супер пич и правя по 300 на ден. Супер. Влизаш на уебсайта, плайваш за работа, пращаш CV и ще извън. Добре, и аз какво ще получавам от това? В смисъл, има ли някакъв бенефит за това, че съм готен, че си върша работата с кеф и че даже заразявам другите хора да го правят? Вау, това е... Мисля, че е доста риторичен въпрос. Естествено, че не искаме такива хора. Естествено, че тия хора за нас са изключително ценни и важни. Искаме да им помогнем да продължат да го правят по същия начин, ако не е по-добър и ние да ги възнаградиме с така наречените допълнителни благинки. Супер. И като заговорихме за благинки, то голям екип, това мини село, такъв приятен кмет. Как се случват нещата с блогинките? Разбрахме, че в другия гейминг проект, нали, имат фитнес, имат чил зона тук. Как седат нещата? Ми, при нас седат по много сходен начин. Тук ще трябва да ми помогнеш да не изпуснем нещо. Давай. Имаме допълнително здравно осигуряване за всички служители. Имаме безплатни масажи за служителите. Фитнес имаме и ние. Фитнес център, който е също отворен за служителите. Имаме си такива релакс зони, където човек може да отиде да седне, да изпие едно кафе, да изпуши една цигара, ако пуши. Не е забранено пушене? Не. Не, не. На етажа естествено не мога да пуши, но си имаме зони. Да, има си зони, където може да изпуши една цигара с кафето, да изиграш една FIFA, да, на PlayStation, джага, каквото искаш да си починеш. Ако си фен на Nintendo Wii, така и може да... Та италианка. Не бе, те ще ги намериш. Ще ги намериш в зоната. Хората, като всички останали, също си почиват. Да, има много някакъв, са добри. Има някакъв момент, на в който аз мога да отида да се социализирам с другите хора от екипа. Всъщност, как изглежда работното ми място? Работното място
ти ако искаш обясни, отворена зона на авто, че казано. Няма някакви така отделени кабинетчета, където се затваря всеки. Имаме естествено зали, когато трябва да малко по-голямо уединение. Но хората са непрекъснато заедни с други, дискутират различни проблеми в играта или супер готините неща в играта. През цялото време мога да си комуникираш, естествено. Виж, обаче аз имам сериозен проблем. Тя е италянка, аз съм българин. Тогава ще отидете в релак зоната и ще го решите много бързо този проблем. Добре, на английски предполагам. Аз съм убеден, че ти си смееш, че на български ти много ще разбереш. Обаче си замисли, знаеш колко хора си мислят такива неща. Такива абсурдни неща. Не, ние между другото имаме много хубави момичета в екипа. Това е смисъл. И момчета. Прас. Направо спира и предаването. Беше удивителна телос. Удивителна телос, аз лично мисля да го направя. За жалост, не знам италянски, но пък знам, че е доста по-лесен от немски. Опитах се да го уча. Абсурд. Както и да е. Това е много готино. Има тимбилдинг, примерно. Има ли къде, освен на работа, тия хора да се засичат и да се гради един екип, защото аз лично, както и всеки един от моите колеги знае, че екипа се калява в работа, но пък също така се изгражда и в извънработна атмосфера. Да, естествено имаме всякакъв тип партита. Имаме коледно парти, където всички се събираме заедно, имаме си партията, примерно, може да направим за рождения ден, където се събираме всички заедно отново и празнуваме. Или за определени екипи. За определени екипи, както споменахме, е доста голям екип, така че понякога е по-адекватно да направим парти за по-малък екип, естествено да отидеш, ще поиграеш боулинг, билярд, кино, пиване, хапване, нали, както си трябва, всичко, ще отидеш на лазер, так, примерно, батъл с колегите си. Така че това не е прекъснато случва, но вътре в самия офис си ги правим тия неща. Организираме си турнир по игрите, организираме си тим лънче с храна за всички. Има ли сърдити шефове? Ти си шефче. Там като влезеш всички. Не, става ли не, мълчание? Не мисля, че това се случва. Ако някой напише нещо в чата, не е истина. От сега да ви кажа. Естествено, има тежки моменти в работния процес, но мисля, че като екип ги решаваме заедно. Няма никаква полза от това да подхождаме към предизвикателствата с негативизъм. Добре. И един от последните ми въпроси. Как човек може да расте? Има ли някаква програма или някакъв съвет вие да му дадете? Примерно той агент Хикс време иска да се грижи за работата на други агенти, примерно да стане като теб супервайзер или някой ден, дай Боже, да стане акаунт менеджер. Дара може да си по-добре, защото тя е преминала през този, през този път. Кога беше? 2004-та? Боже, господи, чакай! И 14-та, господи, чакай! Чакай, ще да кажа, ти добър старш ще се ударила там. 2014-та започна при нас като плеер спорт специалист, сега е на супервайзерска позиция, така че може да разкажа малко повече. И за 2 години доста бързо. Да, при нас има, аз бих казал, много възможности за развитие. Аз, както той каза, започнах като агент. Страшно много ми харесваше работата, отделях страшно много време на това нещо. Защото ти се и забавляваш, докато решаваш тиктите, докато помагаш на хората. След това станах Game Champion. Това е една такава специална позиция за хора, които са много в игрите. Ама много. И оттам вече нали се тръгна. Та има в различни насоки. В смисъл може наистина да се занимаваш пряко с играта. Може да си нали, да отговаряш за повече агенти, да се грижиш, те да се чувстват добре на работа. Има също така като тренер, нали, да обучаваш други агенти, да им помагаш. Можеш да оценяваш работата на други. Аз забравих да питам, софтуера, работния, кофти ли? Супер, не, готи, много, е. Много е лесен, така, user-friendly. Дебил-френдли, демек. Нали? Мисъл, може да си го кажем. Най-готиното нещо на Twitch ефира е, че мога да казвам марки и да нарицавам хората както поискам. Супер. Супер. Това ще го запомним и след малко, ако решим, ще кажем още нещо. Добре. Да. Не, софтуера, с който работим, разбира се, си е Project Specific. Тоест означава, че във всеки проект има различен софтуер спрямо нуждите на този проект, но нямаме проблеми с софтуера.
Що ми предложиха оферта за работа, Джон Сноу. Няма значение. Дропни ми 1-2-3 BG, казва, и се оказа, че езиците играят голяма роля навсякъде. Така ли е? В нашата индустрия точно така, тъй като ние работиме с може би, вероятно, най-големите марки в целия свят. Така че те покриват пазари, които са из целия свят, Европа, Америка, Азия. Така че да, за да си комуникираш с тия хора, трябва да владееш език. Добре. Не знам, аз тук почти пред всичко минахме, аз наистина много се заребих. Това е... Ще дам една-две минутки на зрителите, ако имат още някое друго въпросче. Вие какво бихте казали на... Де да знам, знаете, че геймърите, в смисъл геймър е много общо казано, като нарицателно за някаква маса от хора, но предимно тези, които са най-знаещи, даже някои от тях са най-можещи, са изключително притеснителни хора. Тоест имат малък проблем с комуникирането и може би затова изглеждат особено различно в очите на други хора. Какво бихте посъветвали тези хора, защото лично аз, нали, ако можех, щях да седна и да кажа на всеки един, че няма нищо страшно в това да подадеш, нали, CV за работа, да отидеш на интервю, където да, наистина ще седат с тебе ни хора, които ти въобще не познаваш, ще те интервюират, но пък точно в този момент трябва да се сетиш, че отиваш при хора като вас, при хора, които ще те накарат да се отпусти, да се чувстваш там, където си. Вие обаче какво бихте им казали? Какво бихте казали на те, що наистина, пак казвам, едни от най-можещите може би имат най-сериозен социален проблем. Еми, аз бих започвал точно с това нещо, че в крайна сметка няма какво да се загуби. Кандидатстваш ли само можеш да спечелиш от това нещо, нека не забравяме, че наистина ти си в една среда с хора като тебе. Тоест този проблем с комуникацията тотално ще отпадне, тъй като ти си сред свой, както се казва. Няма по-хубаво нещо от това да можеш да излезнеш пред родителите си и да кажеш, аз казах ли ви при 15 години, че с игри ще си изкарвам парите. No. Аз помежду другото го казвам, всеки ден ми е мега кеф. Защото аз имах сериозен проблем с това нещо. Както всички сме имали. Да. Готино. Дара? Какво бих казала ли? Ами, наистина... Сега пред екрана някъде седи, дали пред телефона, дали пред таблета, дали пред телевизора или просто пред компютъра седи някъде някоя дама или много дами. Аз също се... Италианка. Не. Аз бях толкова сериозен. Стига. Не, защото се сещам за няколко... Веднага италианка. Jesus. Ще излезни имена. Да. Не, има няколко дами, които знам, които ни гледат редовно. Те са на близо до възрастта, където не трябва да си намерят работа. И се чудят, те много обичат игрите. Те редовно гледат нашето предаване, играят някои от тях, дори стримват. И със сигурност би им било много по-приятно да си изкарват парите с любимата игра или бъдещата им любима игра, отколкото да ходи да продава в мола, примерно. Именно, да, и аз... Защото там малко или много, нали, поемаш някакъв такъв... как да кажа, интелектуален демидж, който, нали, не мога да се хилне след това. Надявам се, изразих много... Меко. Меко, да. Меко и политически коректно. Така, значи да. Аз преди доста време бях модератор към геймърски форум. Пак към една игра и точно това си мислих, мисля, аз и без това помагам на хората и ми е изключително приятно и това нещо го правя без пари и пак ми носи удовлетворение. И се замислих, нали, няма ли някакъв начин да си намеря такава работа? И сега си представете, Дара вече. Прави това, което е готино. Да, точно така се случи. Смисъл, аз съм изключително доволна и няма нищо страшно. Смисъл, просто пуснете там едно CV и това е. Затова е толкова усмихната през цялото време. Да, помежду това. Това ми направи впечатление. Ама той ти изгледаш много позитивен. Ако човек работи това, което, към което има страст, това е може би най-голямата награда на края на деня, като се прибереш вкъщи. Че ти си върши това, което обичаш. И също време има страхотни възможности да изградиш кариера. Господин акаунт менеджер. Вау. Кмете. Пропуснахме много важен елемент, за който ми припомниха нашите зрители. Които отбягвахме.
които не ги отбягахме. Напротив, аз ги зададох предварителния въпрос, разговор и ги изтървах сега. Всичко е много готино. Обаче, в крайна сметка, като отидеш в магазина и не ти искат усмивка на касата, ти искат пари. Освен ако нямаш много чаровно усмивка. Да, ами не знам, аз нямам. Още не са ми давали нищо за без пари. Ма аз и не си усмихвам. Знаеш колко сърди човек съм, като излезна навънка. Тоест тия навъсени хора. Пробвай да видиш как почват да валят отстъпки. Ще ти резне 100 грама отгоре сира. Значи ще се навъртам около мола, да ти кажа. Не знаеш. Така ще дебна горе около храната, само италианска кухня, не знам да си спомня дали имаш. Има. Ой, идеално. Има и италианска кухня. Има, да. Заплащането. Как е? Знам, че нали, абсолютно никой работодател не може да излезе и каже, аз дам толкова пари, те ще станат толкова след толкова време и те ще станат трипъл толкова след толкова време. Да, много правилно, никой няма да излезе да го каже това нещо, но това, което можем да кажем е нещо, което е, може би, доста логично за всеки, който ни гледа в момента. Естествено, че зависи от пазара на труда и какво имам предвид, от езиците, които владееш, от уменията, които имаш допълнителни. Естествено, взимаме хора без опит, но опит също е предимство. Така че това са фактори, които влияят на заплащането. Лесно може да се провери в Националния статистически институт, да видим, че това е най-високо заплатената индустрия, не само в България, но и в София. И заплатите са доста над средните за София. Това е, ако не сте разбрали, пак да го повториме, заплатите са много над средните в София. Демек, нали, сещай се куме, да ми го превеждам на цифрово изражение. Сега, най-важното е да поемат тези дълечи, разбира. Точно така, ние ще им обясним всичко и ще видя, че това е едно прекрасно място да започнеш своето развитие и да градиш кариерата си. Добре. Ами, мисля, че няма повече въпроси. Искам да ви благодаря изключително много за това гостуване. Вие сте хора, които ни се пораждат желание в други хора да, така, да проявят интерес към вашия екип, което е може би най-важното нещо. Надявам се, освен че заразихте мене, да сте заразили и всички наши зрители, тъй като няма нищо по-готино, пак казвам това, да работиш с млади, усмихнати хора, които са на всичкото отгоре интелигентни, защото ти някак да си тъп, ако знаеш два езика. Нали? Макар че аз знам по две половинки и нали, случват се някакви дефекти. Да, и сука блят. И пиздец, знам, ма това от CS-а ги знам тия неща. Но пък, що се отнася, виж, до другите езици, нямам никаква идея. Там... Чакай. На немски нищо, шайзе. Ама то шайзе е... Това като един приятел ти да учи в Япония, му казвам, добре, кажи как да напсуваме така на японски, да звучи готино. Той викам, те няма такова нещо. Викам, как така, бе? Викам, кажи ми една обида. При тях най-гадната обида е умри. Викам, те са аматьори. Имате ли всъщност на македонски или на сръбски сапорт? Нещо? Не, при нас специално няма. Представяш си? Ще е скандал, но аз съм прав. Добре, още веднъж много ви благодаря. Наистина пожелавам успех и искам задължително, ако някой дойде във вашия екип и става, и наистина по някакъв начин ние сме въздействали, много ще се радвам да го поканим тук, обаче и вие да сте тук, за да може дето се вика да се посмеем и да почерпите. За да се притеснява какво да кажа. Глупости, не, няма какво. Кажете, че не е чак толкова притеснително. Изобщо. Много приятен човек си. Нали? Това го чувам постоянно. Капа едно, две, три. Добре, още нещо, много ви благодаря. Беше изключително приятно и на мен. Желая наистина успех на проекта да продължава да България да е най-първият избор на всички гейм девелопери и пъблишери, защото наистина според мен тук има много качествени хора. Ние обаче продължаваме напред с програмата, където ни чакат изключително интересни неща. Едно от тях е ревю на Rocket Sova. Това комбо, което може да играете дори когато сте на дивана, което означава, че почти може и да работите, когато сте на дивана. Затова нещата стават супер скандални в света на гейминга. Освен това, знаете, World свърши. Аз не пуснах никъде пост в моята
Facebook фен страница, но пък любимият ми отбор естествено доминира на финалите. Ще си поговорим и за SK Telecom. Естествено ще се посмеем малко на Samsung, ще припомня на Digi да се посмеем малко и на Rocks Tigers, като естествено за финал ще разберете какво ни очаква. Продължаваме напред.